Не, не може по два пъти. Пъте по-рано до човека, че сте свършили и сега те пипа следващия човек да се обърне. Връща се на форма. Само веднъж, само веднъж.
Окей, това беше последен човек, аплодисменти. Искам да дойдат сега пред последните хора от двете страни. Диана, ти беше, понеже аз ти показах движението на теб и пред последната участничка. Елате на сцена, всички други седнете по местата. Аплодисменти за всички вас. Всъщност тя на него му показах упражнение, само те двама. Да, благодаря ви. Ама трябваше последния тук, не предпоследния. Няма значение. Предпоследните, понеже аз бях първия, а пък все пак аз съм поставено лице. Така, искам сега един на друг да си покажа. Те всъщност тя първо покажи ти последното движение, което ти научи от другарчето си. Покажи му го на него. А ти сега може да ти покажеш първото движение от мен.